Представям ви Албена Баева, един от организаторите на Ignite. Тя се интересува от изкуство, интеракция и музика, завършва първия випуск дигитални изкуства в България. Основател е на Runabout Project, което е платформа за интеракция между музиканти и художници. Нейната тема – обективната субективност на времето. Албена Баева. Добър вечер! Аз съм Албена и съм художник. От малко имам един проблем с реалността. Нещо там ми обягва. Не знам какво точно е, но когато срещнах един Чичко Свети в Гостин, който е живял през 5 век, нещо в мен се успокои. Той казва, че настоящето не съществува. Не само го казва, но и го доказва по един много логичен начин. Той се опитва да измери настоящето. И всеки път, когато се опитва да го измери, не успява. Защо? Защото ние или мислиме за това, което вече ни се е случило, или планираме бъдещето. Настоящето е един толкова малък момент, че ако се разграфи, той изчезва и съответно не съществува. Друг любим Чичко е Милорад Павич, един страхотен писател, който разделя хората на два типа – на бързо живеещи и бавно живеещи. И тук стигаме до темата за субективното време. Това е нашето субективно усещане, което се различава от обективното изтекло време. Важното при него е, че всъщност нашия мозък той си има собствен часовник и този часовник не е задължително да съвпада с обективния часовник. Всичко зависи от смятането на информацията или скоростта, с която ние пресмятаме информацията, която ни заобикаля. В някои от случаите се оказва, че нашия часовник преброява 2 единици за 1 единица изтекло от време, защото няма какво да прави и мисли много бързо. Тогава ни се струва, че времето тече адски бавно. В други моменти, разбира се, ни се струва, че нямаме време, че времето тече много бързо. Тогава, именно когато имаме твърде много информация да пресмятаме и нашия личен часовник не успява да пресметне всяко една частичка от време. Така че ето ги хората, които живеят бързо и хората, които живеят бавно. И това може би е един човек, който живее доста бързо и на него никога не му стига времето. Той винаги е в офиса и децата страдат. Жената също, да, най-вероятно и жената. Така, какво се случва с този сценарий, когато дойде краят на света? Това е много важно. Има 2 сценария, в зависимост от това как свърши света. Единият сценарий, ако наистина нашата Вселена експандира до безкрайност, тогава теорията е, че на Земята, температурата на Земята ще спада. И когато стигне до абсолютният минимум, абсолютната нула, това означава, че ще има изпад в процесирането на информация в нашия мозък и тогава 1 година ще ни се струва, че изтича за секунди. Разбира се, има и обратната теория, че всъщност, когато света свърши, температурата на Земята ще се покачва. Когато температурата се покачи, нашата система за пресмятане на времето ще е във възход и тогава за 1 секунда ние ще преживеем вечността. Това би било страхотно, стига да не е наистина много горещо. Разбира се, стигаме до часовниковото време. Това е обективното време, то няма нищо общо с обективното. Нали? Това е едно и също време за всички нас. Това е времето, с което отиваме за работа, закъсняваме, карат ни се, звъни ни будилника. Едно много неприятно обективно време, едно и също за всички. Това ме притеснява. Другия Чичко, с който много искам да ви го припомня, казва, да, но времето не е такова. Той свързва в теорията за относителността времето с пространството и с гравитацията. И всъщност интересното при мен е, че когато имаме обект с голяма гравитационна сила, времето не се държи нормално. То се променя. Или има един елементарен пример, ако имаме обект с голяма маса като Земята и 2 човека, този, който е по-близо до Земята, времето за него ще се движи по-бързо, този, който е по-далече. Неговия часовник всъщност, обективното време. Не знам какво ще стане с обективното време. Или това е парадокса на близнаците, който предполагам всички сте чували, как ако един от 2 близнаци замине на пътуване в космоса, когато той се върне, ще е по-млад от брата близнак.
Нали? Това е Айнщайн, в крайна сметка. Още никой не е намерил да го отрече, даже го доказват. И така, какво стана с обективното време? Някак си то не е толкова обективно, не е константа, може да бъде различно. Благодаря, че може да бъде различно, защото едно и също време е доста ограничаващо. Ето дори в момента, ако ви попитам колко е часа и сравниме моя часовник с вашия, според моя 19:54. Що си на Google? Кажи, колко е часа? 56 и 57. Други желания? Благодаря ви.